Да. Но с орлетите точно, защото и те си не бяха с орлетите. Бяха по-добре, бяха много първо. Кой биха? Първо е, той 16. Виж така, че тази възраст на орлетите много днес станаха втори трябва. Да. Аз така, те са много хубави деца на човек. А я правя работи много добре. Хубавите сте. На футбол 5 сега са футбол 5 минути. Станаха втори. С черните гащи, те са тук пък сега други два отбора, а да ги видим пък тия. Тия са сини. Имате ли други отбори, които имат То по принцип само орлет. той може да обира най-добре. Засада ли? Може да обира най-доброто. Да, общо взето. Няма друг избор, освен орлет. Аз това искам да питам. Фърцата сега направи там нещо, ама паталенеца, ама той още няма дечица. Да, той фърцата дето отиде там. Да, паталенеца сега. Кевър, Пазарджик, нали още нещо разправиха, че ще правят или не? Няма. Имат голями смисъл. Те юношите там 2002 ли са, 2001 ли, не знам, но по-малки нямат. Те ако искат да влизат две група, трябва да имат. Трябва да имат. Да, по принцип да. По принцип да, ама... Абе, мижела работа, така често. Ден допладнеш, това хеба. Виж, футболисти са докарали. Абе, докараха, ама... Здравко Лазаров, той Йордан Петков ги тренира. Само загуби. Сега ли? Аз не ги си. Само загуби. Йордан Петров, те май са набори. Не ги набори са. Много по-това беше школата на Левски тренира. Да, по школата на Левски беше там. Май 20 или вие вече други 77 с чорака нагоре и не му се обвързва. Ела да стегна. Танчо Петков нещо на 75. Трябваше и слушаш с чорака да играеш. Да, бе. Не се оправим. Спинка само се върза. Трябва да слагам лепен. Внимавай, слушай. Димо, имаш ли информация на Владо баща му къде работи? Да, го... При пишене. Не може да ти кажеш. Може да е тук в базата. Не, той си е тук. Той само Владо е тук. Владо е сам. Пловеч да е. Я питай кой е трагова. Он е да е Пловеч баща. Не значи. Нека разбира се. Родител ми. Не знам да е. Румен Маркович е. Аз малко не му вярвам. Не мога така, не знам. Може и да... Сега, той не пала са клипи. Гледай сигурно.
Лука. Какво направи Лука? Кой втора банка? Аз го виждам кой ме пита и... Пак същия бе, същия бе. И 3 на 2 страна. Завърза се. Да, това става бързо. Видя ли как за минута? Те децата Много лесно му е да... 2 минути по 2 гола. Ай, шут. Така, браво, Кроме. Да, вот е получил за 10 минути 3 гола.